Ти не си на гости, ти си у вас. Добре си дошъл. Хайде малко по-силно. Добре, да, окей, това е за него. Дайте за Господа сега. Здравейте, църква. Yes. Как сте? Добре. Преди да започнем, няколко неща, ако ми позволите да направя. Първото нещо, мога ли да помоля Серафим, който в момента е много зает? Може ли да се смените с Васко? Васко, моето момче, благодаря ти за това, което правиш. Може ли аплодисменти за Васко? Но има места малко по-дълбоки и ще трябва малко време да свикнеш с по-дълбоките места. Но това момче се справя много добре. Много добре. Защото той е един, служи на толкова много хора. Не искам да свириш, защото трябва да свириш, Серафиме. Не те извиках да служиш на тях, а ти извиках да служиш на тебе. Просто усетих, че имаш нужда ти да свириш, да се покланяш на Господа. Ти имаш нужда от това, не те. Затова направи го за Господа, не заради мен и заради тях. Може ли да се помолим за малко? Святи Дух, благодарим ти. Благодарим ти за твоето уникално присъствие. Знам, че ти си на прага на всяко едно сърце и си готов да направиш нещо сега. Знам го. Усещате ли помазанието още от сега? Стойте се затворени очи. Моята Библия казва, че врагът, нечестивецът бяга без никой да го гони. Искам да ви кажа, че в това помазание стойте така. Болести, объркване, демони могат да си тръгнат точно в такава атмосфера, без никой да ги гони. Понеже те не могат да издържат на тази атмосфера. Понеже има един огън от Господа, който, когато слезе на това място, толкова нажежава атмосферата. Толкова нажежава атмосферата, че единственото, което припомня на демоните, е къде е тяхното бъдеще, в огненото езеро. Yes, Holy Spirit. Точно сега, нека всеки да сложи ръката си, ако има някаква болка или болест в тялото си. Ако не е място, където можеш да сложиш ръката си, просто сложи ръката си на сърцето. Каквато и да е болест, може да бъде малка, може да бъде голяма, направи го с вяра. С вяра. Ако вярваш в Исус, направи го с вяра. Yes. Няма друг изцелител, освен тебе. Когато ти беше на земята, ти изцеляваше всички болни. Така казва Словото. Всички. Изцели твоята еклесия. Изцели народа си. Нека точно сега да дойде изцеление, съвършено изцеление.
Нека всяко едно главоболие да си тръгне. Нека всеки един рак да си тръгне. Нека всеки един проблем с хормоните да си тръгне. Нека всяко едно объркване да си тръгне. Нека всяко едно високо или ниско кръвно налягане да си тръгне. Нека всяка една деформация в тялото си да тръгне, да се махне от живота ти. Болести. Болести, които са в живота ви. Вие сте ходили на лекари. Лекарите казват, че нищо ви няма. Това не са болести. Това са демони от дълбините на ада, които искат да разрушат живота ви. Точно сега, в този момент, благодаря ти за освобождението, Святи Дух. Благодаря ти. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Нека очи да бъдат отворени. Нека уши да прочуят. Нека езици да се развържат в името на Исус. Нека утроби да заченат в името на Исус. Всеки, който има проблем с умът, не може да мисли, нека да бъде изцелен в името на Исус. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Той е тук на това място, хора. Той е тук на това място. Мисли за самоубийство, нека да си тръгнат в името на Исус. Всяка една депресия да си тръгне в името на Исус. Всеки един демон на поход да си тръгне в името на Исус. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Благодаря ти. Yes. Благодаря ти. Благодаря ти. Ако прекарвате повече време в Неговото присъствие през цялата седмица, вие ще видите уникални резултати в живота си. Уникални. Ние сме ограничени във времето тук, но виждате ли как 5 минутки в Неговото присъствие не могат да се сравнят с нищо. Не могат да се сравнят с нищо. Много накратко бях подготвил уникално слово. Трябваше да говоря в Удгрин. И вчера се молехме, викахме, плакахме пред Господа и на края на молитвата се видях как влизам от тази врата. Даже сега, като се гледам облечен, бях със същото сако в синьо. Да, много странно нещо.
И Бог ми каза, искам утре да отидеш да проповядваш в Урич. Казвам, не мога да разбера. Аз съм се подготвил за Утгрин, имам среща с определени хора, планувал съм си цялата неделя. Той ми каза, не искам те там. Казаха ми хората в Утгрин. Той ми каза, спокойно, аз ги държа. Казах, добре. Не съм тук. Тези, които имате телефони, моля ви, включете ги на безшумен режим, за да не стане така, че точно когато трябва да чуеш нещо, точно тогава да звъни или да бръмчи. За вас е. Тези, които имате Библии, каквито и да са, хартийни, електронни, може да си отворите на Битие 37 глава от 31 стих. Битие 37 глава от 31 стих. Колко от вас са с очакване? Добре. 37 глава на Битие от 31 стих до 35. Нека да ви кажа, в момента, не знам колко разбирате, но в момента пияното звучи по различен начин. Не знам дали усещате. Знаете ли защо е така? Не е поради това, че той свири повече от вас. Не е заради това. Не съм се видел с Серафим, може би повече от месец, но в момента нещо преживява. Нещо преминава и... Знаете ли, че за да излезне помазанието понякога... Добре, започваме четеме. Тогава взеха дрежката на Йосиф, заклаха козел и като натопиха дрежката в кръвта, изпратиха шарената дрежка да я занесат на баща им и да кажат: намерихме това. Познай сега дали е дрежката на сина ти или не. И той я позна и каза: това е дрежката на сина ми. Свиреп звяр го изял. Несъмнено Йосиф е разкъсан. И Яков раздра дрехата си, сложи вретище около кръста си и дълго време оплаква сина си. И всичките му синове и всичките му дъщери станаха, за да го утешават, но той не искаше да се утеши и казваше: със скръб ще сляза при сина си в Шеол. Така баща му го оплакваше. Амин. Малко предистория за тези, които са позабравили малко Библията или тези, които въобще не четат. Яков имаше синове, имаше дъщери и той беше богат човек. Имаше всичко. Библията казва, че там, където отиваше, Бог го благославяше. Но имаше един син, който той наименува Йосиф. Този син негов беше неговата гордост. Беше неговият любим син. И веднъж Яков се събужда една сутрин с братята си, с родителите си, с всички около него. И казва: мога ли да отнема вашето внимание за 2 минутки? И те казва: да, кажи какво? Той казва: сънувах сън. И буквално каза: сънувах сън как вие, мои брати ми, се покланяте. И тогава те се обидиха много сериозно и казаха: ние? На тебе? На следващия ден той сънува друг сън. Библията казва, че той сънува, че майка му и баща му се покланят и всичките му братя. Отиди го каза на баща си. Тогава и баща му, Библията казва, че му се скари и го смъмри, каза: бе, и аз и майка ти ще се поклониме? Какво ти се случва? Но Библията казва, че Яков запази това в сърцето си. Дойде време, в което това, че Бог говореше на този Йосиф, започна да изгражда в братята му една завист, едно лошо отношение. Те започнаха да го гледат с лошо око. Един ден
Библията казва, че баща му, Яков, взе Йосиф и му каза: отиди при братята си да видиш дали са добре. И той тръгна. Млад, красив младеж в младините си, с толкова много мечти, с добро бъдеще, отиде да търси братята си. И отдалече, когато те го видяха, знаете ли какво казаха? Казаха: о, ето го този, който сънува сънищата. Ето го този, който иска да му се поклониме. Ние се трудиме толкова много с тези стада. Ние взимаме целият труд, цялата пот на тази работа. И накрая той казва, че ние ще му се... Той трябва да ни се поклони, а казва, че ние трябва да му се поклоним. Те казаха: знаете ли какво? Сега е момента. Сега е момента да го хванеме и да го убиеме. И когато го хванаха и искаха да го убият, тогава един от братята каза: вижте, все пак ни е брат. Дайте да не го убиваме. Там има един ров, една дълбока яма. Нека да го хвърлиме там. И ще измислиме какво ще направим след това. И Библията казва, че те го хвърлиха в тази яма. И когато го хвърлиха в тази яма, Библията казва, че този, който беше дал идеята, отиде на някое друго място и в един момент минаха едни исмаиляни. И тогава друг от братята каза: вижте, дайте да не го убиваме, по-добре да го продадеме, да изкараме някой лев, да не би, като го убиеме, неговата кръв да бъде върху нас. Нека да бъде върху някой друг. Ние го мразиме, не го искаме, но нека вината за неговата смърт да не бъде върху нас. Нека да бъде върху някой друг. Така и направиха. Минаха тези хора и продадаха Яков. Когато се върна брат им, когато видя, той заплака и каза: какво направихте с детето? Той беше дете. И тогава всичките тези големи мъже, братята си, казаха: какво ще направиме сега? Какво да кажем на баща ни? Ние знаем колко много го обича. Знаем каква е любовта на нашия баща към този син. И нищо не може да направим. Не може да промениме нищо. Но какво да направиме? И Библията казва, че Яков беше изплел една специална дрежка, беше сътворил една много красива дрежка на Йосиф. И тази дрежка Йосиф, това не беше обикновена дрежка, това беше много красива дрежка. Дрежка, с която той се обличаше и се различаваше от братята. И точно и тази дрежка още повече насъскваше братята му към него. Те взеха дрежката му, продадаха Йосиф, взеха тази дрежка и знаете ли какво направиха? Това са и стиховете, които прочетах. Преразказах ви много, защото трябваше да четем много. Ако искате да си прочетете цялата история, Битие 37 глава. И каза: взеха дрежката на Йосиф, заклаха един козел, изцапаха дрежката с кръв и я занесаха на баща им. Живота на Яков беше напълно нормален живот, като всеки един от нас. Тук ли сме? Усещам, че някой блуждае. Точно ти, който трябва да чуеш словото в момента, умът ти не е тук. И това е буквално нечиста сила, демон, който иска да те накара в момента да мислиш за неща, които са тотално безмислени. В името на Исус връзвам умът ти за Христос. Много важно е това, което говоря в момента. Дори не съм искал да бъда тук. Животът на този Яков беше напълно нормален. Имаше си работа, имаше достатъчно овце, говеда, всичко имаше. Имаше деца, имаше къщи, имаше всичко. Той беше много богат човек, много добър човек, имаше всичко. Нищо не му липсваше. Като всеки един от нас. Но един ден се случи нещо. Един следобед, при привършването на денят, дойдоха другите му синове с една ужасна новина. И му съобщиха, че неговият син Йосиф е мъртъв. Свиреп звяр го е убил. Яков нямаше представа, че точно този ден за последен път вижда лицето на синът си. Нямаше представа, че за последен път вижда лицето на синът си и казва: синко,
Ще се видиме до вечера. И той тръгна и никога не се върна. И Библията казва, че от този ден нататък дойде една огромна мъка, една огромна тъга, една огромна скръб в сърцето на Яков. Вътре в сърцето му. Този Яков имаше много материални неща. Имаше къщи, имаше богатства, имаше злато, имаше овце, имаше говеда. И той беше готов всичко това да загуби, да жертва вместо синът си. Но злият ден дойде. Яков искаше да умре, наистина. Библията го казва. Той искаше да умре заедно с синът си, искаше да слезе заедно в гроба. Много болка се роди в сърцето на Яков. Много болка. Днес видях лицето му за последно. Ако знаех, нямаше да го изпращам. Това си казваше Яков. Нямаше да го изпращам. Нямаше да го пусна навън. Щях аз да отида. Може би, ако аз бях отишъл, щях да се справя с този звяр. За какво ми е да живея сега? Йосифе, сине мой, не може да разберете болката на Яков. Не може да разберете болката на Яков. Ако никога не сте губили близък човек. Разбирате ли ме? Разбирате ли, че това за някой от вас е история от Библията, но за някой от вас е било реалност преди време. Единственото, което остана от Йосиф, знаете ли какво беше? Дрежката, която докараха братята му. И тази дрежка беше много специална. Преди, когато я даде на Йосиф. И стана още по-специална, когато я върнаха на Яков. Изцапаната дрежка с кръв. Защото точно тази дрежка беше единственото, което остана от синът му. И знаете ли какво направи той? Господи. Това, което той направи, взе тази дрежка. Аз го вярвам, не го пише в Библията. Но както казва апостол Илия, в моята Библия го пише. Знам, че закачи тази дрежка на място, където всеки път искаше да я вижда. И всеки път, когато виждаше да си спомня за Йосиф, си казва: Йосифе, Йосифе, сине мой. Тази дрежка беше много специална за него. Той го направи. Той взе тази дрежка. Искам да ви го демонстрирам. Той взе тази дрежка, взе и я закачи. Взе и я закачи на място, където всеки път минаваше и виждаше тази дрежка. Знаете ли, той имаше други синове, имаше дъщери, имаше толкова много хора около него, имаше слуги. И той излизаше навън, защото той беше този, който управляваше всичко. Виждаше говедата си, овцете си, козлите си, синовете си. И може би работеше по цял ден. И идваше момент, в който той работеше и се занимаваше и забравяше за загубата за Йосиф. Обличаше си работните дрехи, отиваше на работа. След това се прибираше, хапваше с съпругата му, с синовете му, с дъщерите му. И може би те се опитваха по някакъв начин да го разсмеят, да му кажат нещо. И някак си може би успяваха. Но в момента, в който Яков се прибираше в неговото място, в неговата къща, в неговата стая, там беше онази дрежка. Дрежката на неговият син с кръвта. И тъгата, която стоеше вътре в сърцето му, отново си казваше: Йосифе, Йосифе, ех, Йосифе, сине мой, защо те изпратих? Защо те изпратих? По-добре аз да бях отишъл. Много тежка история. Много тежка история. Знаете ли, че
много различни въпроси започнаха да изникват в умът на Яков. Въпроси като: може би аз съм виновен. Защо го изпратих? Защо му направих тази дрежка? Може би точно тази дрежка привлече вниманието на врага, за да го убие. Яков разбираше тези неща. И си каза: може би прибързах с тази дрежка. Може би започнах да се гордея с него много отрано. Яков си каза едно нещо: аз съм виновен. Аз съм виновен за това, което се случи с моят син. И това остана в сърцето му. Яков потъна в скръб. Яков потъна в скръб. Нека да бъдем честни тази вечер. Но сега говорих за Яков. Сега искам да говорим за нас. Готови ли сте да си признаете на себе си? Всеки един от нас е преживял загуба в живота си. Всеки един от нас е преживявал нещо, което е докарало мъка, страдание, скръб в сърцето. Може да е било загуба на близък човек. Майка, баща, брат, сестра, дете. Може би някой те е наранил толкова жестоко. Може да са били твоите родители. Може да са били братята ти, сестрите ти, децата ти. Може би някой се бори с болест в живота на децата си, на родителите си, дори в своят си живот, с болест, която по някакъв начин всичко, което имаш, дрехите ти, обувките ти, часовникът ти, парфюма ти, колата ти, дори изражението ти, прикриват всичката тази мъка и страдания в живота ти. Но само ти си знаеш, когато станеш сам вкъщи, когато легнеш на възглавницата, само ти знаеш и си казваш: защо? И понякога, може би, ние си казваме: не знам, може би аз съм виновен за това, което се случва. Може би аз не се отнасям с родителите ми както трябва. Може би аз не се отнасям с съпругът ми както трябва или с децата ми. Може би аз съм виновен за смъртта на моят близък. Можех да направя нещо. Нищо нямаше способността да утеши Яков. Той загуби това, което най-много обичаше. Най-много. Знаете ли, в днешно време ме притеснява нещо. Притесняваме това, че ако не се случи на нас, някак си не можем да бъдем толкова съпричастни с това, което се случва с другия. Това, което се случи преди 2 седмици, няма и 2 седмици в Турция. Знаете ли колко хора умряха? По данни са над 40 и няколко хиляди човека. Знаете ли колко много хора загубиха всичко? И като казвам всичко, нямам предвид къщите си. Защото когато загубиш къщата си, може да си намериш друга или под наем, или каквото иде материално. Но когато загубиш семейството си, имаше една снимка, в която един баща държи ръката на мъртвата си дъщеря. 12 годишно момиче, затрупано и само ръката и той я държи. Той знае, че е мъртва, но държи. И не мърда оттам. И никой не може да го мърдне оттам. Той си казва: ей, като Яков, може би аз съм виновен. Защо аз не съм на нейното място? Също си го казваше Яков. Вие си нямате представа какво обвинение, каква скръб дойде в живота на този човек. И всеки път тази дрежка му напомняше. Когато минаваше оттам, казваше: сине мой. Има ли такива хора тук на това място, които се чувстват по същия начин? Има ли хора, които дори не искате да отивате на определени локации, на определени места, защото ви напомнят за нещо ужасно? Има ли такива хора?
другите хора отиват там и се наслаждават и нищо. Ти казваш, аз не мога да отида там. Защото когато отида там, има нещо, което ми напомня за нещо, което никой не е преживял, но само аз. Интересното е, че братята на Йосиф го убиха. Братята му го убиха. Тези, които излязаха от Яков. Всичките излязаха от утробата на Яков. Те убиха Йосиф. Знаете ли, че Яков, Бог промени името му на Израел? Колко от вас знаят това? Знаете ли, че аз вярвам, че всичките синове на Яков бяха родени от Яков, но само един единствен беше роден от Израел. Йосиф. Йосиф. Това, което ти раждаш вътре в себе си, надявам се да ме разберете, вътре в тебе, Павел го каза, в мене живее и доброто и злото. Има ли вероятност злото, което е в тебе, да погубва бавно, но сигурно да убива доброто вътре в тебе? Някой може да каже, ма никой не може да убие Исус. Нека да ви кажа нещо. Когато Исус се роди на тази земя като бебе, Библията казва, че ангел Господен дойде в живота на неговият баща Йосиф, тогавашния Йосиф, не този Йосиф, за който говорим, и му каза, бягай с детето, защото той е в опасност. Малкият Исус трябваше да бъде съхранен, трябваше да бъде пазен. Някой от вас в живота ви, Исус се е родил, но този Исус трябва да бъде пазен, защото прекалено много негови плътски братя са се родили в умовете ви и в сърцата ви. Това са гордост, това е гняв, това е омраза, това е завист. Това са болки, това са разочарования. И тези неща стоят в сърцето ти. Заедно с роденият Исус. И ако ти си човек, който не си израснал или по-скоро не си позволил на Исус да порасне вътре в тебе, има вероятност точно тези неща, които са родени от тебе, в сърцето ти, от обстоятелства, от брати, от сестри, от роднини, от обърквания в целият ни живот. Как си пораснал? Някои са пораснали без родители. Знаете ли какво означава да пораснеш без родител? Да нямаш майка или да нямаш баща. И кое е най-ужасното? Да имаш майка и баща в живота ти, а всъщност да си нямал майка и баща, да не са изиграли ролята си на такива. Тогава даже има и кого да обвиняваш. Болката е ужасна. И всички тези рани в сърцето ти един ден има вероятност да погубят Йосиф в живота ти. Знаете ли защо казвам Йосиф и Исус? Защото ако вие четете Библията, вие ще видите след това в следващите глави как Йосиф отива в къщата на Потифар и след това отива в затвора и след това той става главен, издигнат като Исус. И Йосиф беше буквално отражение в Стария завет на Исус в Новия завет. Но братята му го убиха. Вие ще кажете, не го убиха. Не го убиха, обаче за Яков те бяха го убили. Той беше мъртъв. Той каза, по-добре да сляза и аз с него в гроба. Знаете ли, ако Яков имаше възможността да умре, той щеше да го направи. Но той знаеше, че не може да посегне на живота си. Защото това беше против Бога. Това, което живее вътре в теб, може да погуби Йосиф в живота ти. Пак ще го кажа. Това, което живее вътре в теб, може да погуби Йосиф в живота ти. Йосиф, който е преобраз на Христос. Врагът си има своите дрежки, които искат да стоят в живота ни, за да не можем да продължим напред. Йосиф беше мъртъв. Обвинение имаше в сърцето на Яков. Имаше тъга, имаше скръб. И тази дрежка стоеше в домът му. Всеки път, когато се прибираше, той виждаше и казваше, ох, Йосиф, той плачеше. Тази дрежка
не му даваше възможност, този спомен не му даваше шанс да продължи напред. Знаете ли, че на много хора миналото ни не ни позволява да продължиме напред. И врагът го прави последният начин. Врагът си има своите дрежки. Колко от вас знаят? Вие сте чели Библията и знаете историята, че това беше лъжа. Че Йосиф беше мъртъв. Нали така? Но Яков не знаеше. Пак ще повторя. Йосиф не беше мъртъв. Това беше лъжа. Но Яков не знаеше. И тази дрежка беше закачена от врагът в животът му. И всеки път, когато я виждаше, той казваше: Йосифе, сине мой, загубихте. А в същото време неговият син беше жив. Знаете ли, че миналото ни може да ни държи на една позиция години наред? Не една година, може да държи десетки години наред. Няма значение дали си християнин, дали си разпоредител, дали си пастор, апостол, ако ще бишеп да си, какъвто искаш да си. Ако има нещо, което врагът е сложил от миналото ти, в живота ти, и всеки път, когато го виждаш, това нещо те връща назад, а не те бута напред, има вероятност това нещо да бъде куката, която те е хванала и никога да не можеш да продължиш напред. Никога! Знаете ли, че врагът изкарва буквално лъжа пред очите ни? Това, което виждаше Яков, беше дрежка с кръвта на Йосиф. Надявам се да ме разбирате, понеже не реагирате. Но това беше лъжа. Нека всички да кажем лъжа. Нека всички пак да кажем лъжа. Състоянието, което е в момента, живееш. Знаете ли колко от нас са повярвали на врагът? Понеже очите ти го виждат на момента. Виждаш болестта, виждаш безизходицата и очите ти го виждат. И понеже ти не знаеш какво ще се случи утрешния ден, но Библията е написана, ние знаем и ние имаме привилегията да знаем какво се случи с Йосиф, но Яков не знаеше. Ти си същият, аз съм същият като Яков. Затова Исус казва: не се притеснявайте за утрешния ден. Ти не знаеш утрешния ден какъв ще бъде. Утрешния ден може да бъде чудото на живота ти. Това, което очите ти виждат и всеки ден плачат. Това, за което се притесняваш всеки ден. Чуй ме внимателно. Може да бъде най-голямата лъжа от врага в живота ти. И да го виждаш това нещо и да казваш: ох, живота мой, кога ще свърши това? А Исус ти каза: то вече е свършило. Но как аз го виждам? Аз виждам дрежката. Никой не може да каже: аз направих тази дрежка на моят син. Аз се изплетах със собствените си ръце. И тази кръв е на Яков. Така ми изглежда. Няма връщане назад. Нека да ти кажа. Исус, когато беше на земята, Библията казва, че когато докарваха болните, всички болни се изцеляваха. Всички болни. Искам всички да кажете: всички болни. Всички болни. Пак всички болни. Всички болни. Нямаше нито един, който да дойдеше болен и да си тръгваше болен. Църквата в днешно време, хора, чуйте ме. Не е място да дойдеш 2 часа и да си тръгнеш и да кажеш: аз бях на църква. Църквата е място, когато хората идват да срещат Исус, когато идват болни да си тръгват здрави. Не ми хареса това, амин. Знаете ли защо казвате амин? Понеже не го вярвате, понеже имате същите болки, същите болести, състояния в живота си. И не е задължително да бъде физическа болест. Може да бъде болест, може да бъде болка, може да бъде белек от удар в живота ти. Дори от този, с когото живееш в момента. Знаете ли, веднъж Святи Дух ми каза така: знаеш ли къде единствено идва помазанието? Понеже много хора искат помазанието. Много хора искат: ами апостол, или аз искам да имам като твоето помазание. Искам да проповядвам като тебе. И много хора си мечтаят и за други хора, дори които не са срещали: искам да имам като твоето помазание. Нека да ви кажа, не можеш да имаш като неговото помазание.
Но как така, бе, брат, нали? Бог ме обича. Бог те обича, но не може да се довери толкова, колкото на Него. Знаете ли, че в момента, ако Той спре да свири, помазанието ще спре. Знаете ли защо в момента има помазание от Него? Понеже има болка в сърцето, понеже има белези от рани. Помазанието стига единствено само там, където има белези от рани. Там, където има болки. Знаете ли каква е целта на помазанието? Целта на помазанието е да изцери тази болка. Знаете ли Исус горе на небето? В момента Исус, знаете ли, че е горе на небето? Знаете ли, че Исус е горе на небето? И знаете ли, че е единствената личност на небето, която има белези? Исус. Когато един ден отидеме на небето, чуйте ме, приятели, когато отидеме горе на небето и когато се разхождаме по небето и ако случайно някъде видите някой с прободени ръце, да знаете, че това е вашият Исус. Това е вашият Исус, понеже няма друг с такива белези на небето. Знаете ли защо дойде Святия Дух с такова силно помазание на Петдесятница? Някой ще каже, да, събраха се много хора и се молиха в единство. Нека да ви кажа. Исус каза, аз отивам и аз ще го изпратя. Но Исус не може да го изпрати, ако не беше преминал тази болка. Помазанието дойде върху Исус и Той го изпрати на земята поради раните. Знаете ли каква рана имаше в живота на Исус? Знаете ли колко болка имаше в живота на Исус? Отворете си на Матей 26 глава. Тук ли сме всички? Ако искате да спреме. No. Добре. 26, 58 стих. Йосифе. А Петър го следваше отдалеч до двора на първосвещеника. И като влезе вътре, седна със служителите да види края на Исус. А главните свещеници и целият Синедрион търсеха лъжливо свидетелство против Исус, за да го убият, но не намериха, въпреки че дойдоха много лъжесвидетели. Но накрая дойдоха двама, които казаха, този каза, мога да разруша Божия храм за 3 дни и пак да го съградя. Тогава първосвещеникът стана и му каза, нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват против тебе? Но Исус мълчеше. Първосвещеникът му каза, заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Божият син? Исус му каза, ти каза. Но казвам ви, от сега нататък ще видите човешкият син, седящ отдясно на силата и идеш на небесни облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и каза, той богохулства. Каква нужда имаме да чуем свидетели? Ето, чухме богохулството. Вие какво мислите? А те в отговор казаха, той заслужава смъртно наказание. Тогава започнаха да го... Тук ли сте всички? Чуйте. Тогава започнаха да го заплюват в лицето. И да го удрят, и да го блъскат. А други му удриха плесници и му казваха, пророкувай ни, Христе! Кой те удари? А Петър седеше вън на двора. И една слугиня дойде при него и каза, извинявайте, просто... Когато разберете какво е направил Исус за вас, тогава ще имате силата в живота ви да дадете всичко на Исус. Дори и себе си. Защото в Исус няма нищо загубено, разбирате ли? Една слугиня дойде при Петър и му каза, ти беше с Исус Галилянина. И той се отрече пред всичките и казвайки, не разбирам какво говориш. А като излезе в предверието, го видя друга и каза на тези, които бяха там, и този беше с Исус Назарянина. И Петър пак се отрече с клетва, не познавам човека. След малко се приближиха и онези, които стояха наблизо и казаха на Петър, наистина си ти от тях, защото говорът ти издава. Тогава той започва да проклини, да се кълне. Не познавам човека! И на часът петелът пропя.
И Петър си спомни думите на Исус, който беше казал: преди да пропее петелът, 3 пъти ще се отречеш от мене. И той излезе вън и плака горко. Петре, Петре. Петър се отрече от Исус. Първо каза: аз ще умра за тебе. Където и да отидеш, аз съм там. Никой не може да ме спре, Исусе. Аз съм с тебе. Всички тези могат да избягат, но аз съм с тебе. Исус му каза: Петре, преди да пропее петелът, 3 пъти ще се отречеш от мен. 3 пъти. Този Петър. След като се сбъдна това, което Исус му каза, пропя един петел. Исус, в другите евангелия пише, че Исус погледна Петър и не му каза нищо. Знаете ли, че един поглед на Исус може да каже много неща? Петър си отиде разочарован. Не от Исус, а от себе си. Петър беше обещал на Исус, че няма да го предаде. Но реалността беше друга. Петър беше предател. Предаде вярата си, каза: не го познавам. И тези думи останаха в съзнанието на Петър. Той обичаше Исус. Той наистина обичаше Исус. Но сега беше предател. И нямаше как да забрави. Нямаше как да забрави. И знаете ли, врагът не му позволяваше да забрави. Петър каза: аз съм виновен. Аз съм виновен. Знаете ли, сега всеки един от нас, когато иска да си изготвите някакво пиле за вечера, пилешко, отивате в магазина и си купувате, така ли? Бучета, крилца. Но тогава, преди повече от 2000 години, не е имало такива магазини. Теско, Азда или Кауфланд или каквито. Там нямаше такива неща. Там имаше градини. Колко от вас са ходили на село и при баби и при дядовци има кокошки и петли, нали така? И като ти си яде пилешко, какво става? Взимат една кокошка или петел, дъл на дръвника, варят го, пичат го, правят го. Дядо ми имаше кокошки. Ние така, в смисъл. Знаете ли, че във всяка една къща имаше петел? Където има кокошки, трябва да има и петел. Логика. Логика. И знаете ли, за всички други там, в това място, петелът не означаваше абсолютно нищо. Но за един човек, гласът на петела означаваше, знаете ли какво? Означаваше: ти ме предаде. Ти ме предаде. Ти си виновен. Някога изпадали ли сте в ситуация с приятели или с роднини, седите на една маса и примерно пускат някакъв филм по телевизията или примерно гледате някакъв филм и някаква сцена и в един момент ти се разплакваш. Другия до тебе да мърда. Това, което за него е абсолютно нищо, за тебе започва да ти трепери сърцето. Виждаш как, примерно, двама любими се разделят, или как майка губи синът си, или син губи майка си, или как брат губи брата си. И за тебе не означава нищо, обаче за другия. Той очита нещо го хваща за гущи и казва: вау, видях себе си в тази ситуация. За хората не означаваше нищо това кукурига на тези петли, но за Петър означаваше едно: ти си виновен. Ти си виновен. Знаете ли, че врагът си има и своите гласове на петли? Врагът, както има... Вижте, кажете, каква е връзката между двете истории? Ето ви връзката. Врагът има своите дрежки, поставени в живота ни. И врагът има своите гласове. Всеки път, когато ти чуеш нещо, когато чуеш определено име, когато стане въпрос за определена личност, която те е наранявал или когато ти си наранил, и в един момент в тебе започва да кипи нещо. Дори си казваш: аз ще отида там на това място, ама този човек там ли ще бъде? Там ще бъде, може да не дойда. Защото за всички други е окей да бъдат с тези хора, но за тебе не е окей.
Понеже когато го виждаш или когато я виждаш, вътре в тебе започват в ума ти да се появяват картини. И си казваш, тя ли е виновна, или той е виновен, или аз съм виновен, не знам, но нещо се случва в мене. Всеки път, когато този петел кукуригаше, Петър изпадаше в състояние на депресия. Си казваше, аз предадах моят приятел, моят баща, моят скъп Исус, аз го предадах. Сега разбирате ли какво прави врагът в живота ни? Врагът си има неговите стратегии как да ни държи в ъгъла, за да не може да продължиме напред. За тебе една снимка може да не означава нищо, но за някой друг една снимка може да го разплаче. Една снимка на човек, който си загубил, за мен не означава нищо. Но ти като я видиш, една мисъл може да те натъжи. Само една мисъл. Само една мисъл. Отворете си на Йоан 20 глава. Готови ли сте да слушате още, или? В първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба рано, докато беше още тъмно, и видя, че камъкът е махнат от гроба. Затова се затича и дойде при Симон Петър и при другият ученик, когото Исус обичаше, и им каза, вдигнали са Господа от гроба и не знам къде са го положили. И така Петър и другият ученик излязоха и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха заедно, но другият ученик изпревари Петър и стигна пръв на гроба. Другият ученик е Йоан. И като надникна, видя плащениците сложени, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба и видя плащениците сложени, кърпата, която беше на главата му, не сложена плащениците, а свита на отделно място. Тогава влезе другият ученик, който пръв стигна до гроба и видя и повярва. Въпреки всичко, Петър обичаше Исус. Но тази негова грешка в миналото. Знаете ли, че има хора, които въпреки, че знаят, че не са това, което трябва да бъдат в Христос, те знаят, че мога да използвам истински думи, буквално са провалени. Но въпреки всичко, те обичат Исус. И когато стане нещо, когато има нужда, когато има нужда, чуйте ме, тези хора тичат. Йоан казва и Петър тичаха заедно, но когато стигнаха гроба, Йоан застана на гроба и не влезе в гроба. Но когато Петър стигна, понеже Йоан беше по-пъргав и изпреварил от това, като Петър стигна там, Библията казва, че Петър не изчака нищо, а направо влезе в гроба. Петър беше предател, но беше готов пак да влезе в гроба. Разбирате ли, че сърцето на човека е много важно. Въпросът е, че врагът държи тези сърца вързани с миналото. Ай, Господи, помогни ми. Помогни ми, татко. Но нещо се случи. Нещо се случи. Йоан 21 глава, от първи стих. След това Исус пак се яви на учениците при Тивиарецкото езеро. И ето как им се яви. Там бяха заедно с Симон Петър, Тома, наречен близнак на Танаил от Кана Галилейска, Заведевите синове и други двама от учениците му. Симон Петър им каза, отивам да ловя риба. Казаха му, и ние ще дойдем с теб. И излязоха и се качиха на кораба и през онази нощ не ловиха нищо. Мога ли да отворя една малка скоба точно за това? Библията казва, че това се случва след като Петър отиде и видя празният гроб. Той видя, че тялото го няма. Вие разбирате ли за какво става въпрос? Но въпреки всичко, когато излезе от гроба, Йоан и Петър си тръгват от гроба и се чува пак едно куткодякане, едно
Кукури го! И за Йоан това не означава нищо. Но за Петър, ти си виновен. Ти предаде своят приятел Исус. И Библията казва, че той се върна да лови риба. Виждате ли как врагът с неговите дрежки, с неговите похвати, с неговите спомени, с неговите лъжи може да ви държи далече от Исус, дори да видиш с очите си, че Исус е възкръснал. Библията казва, че той се върна да лови риба. А Исус преди време беше му казал, следвай ме, аз ще те направя овец на човеци. Остави това рибарство. И Библията казва, че там бяха и другите ученици. Колко от вас знаете, че не всички ученици бяха рибари? Някои бяха, но не всички. Библията казва, че Петър каза, аз се връщам и отивам да ловя риба и се връщам в старото. Не ме интересува вече. Защото Исус умрява в живота ми. Да, влязах в гроба. И Мария ми каза, че е възкръснал. Но има тук нещо, което ми казва, че аз не съм достоен да бъда повече негов ученик, да бъда повече разпоредител, да бъда повече пастор, да танцувам повече пред Господа, да викам повече пред Господа, да се моля пред Господа. Не съм достоен. Това стоеше в сърцето му. И Петър каза, няма смисъл. По-добре да се откажа. Защото има вероятност да срещна възкръсналият Исус и пак да го предам. Библията каза, Петър се върна там, откъдето започна. За Петър е рибата. За някой от вас знаете ли какво може да бъде? И за някой може би е в момента реалност. Може би врагът ви е вкарал цял живот. Всичко е направил възможно, ви вкарал в алкохол, наркотици, порнография, прелюбодейства. И Исус ви изкарал там. Но сега, понеже сърцето ви не е стояло право пред Господа в определен момент, и в този определен момент, когато не е стояло сърцето ви право пред Господа, ти знаеш, че си предал Исус. Този, който обича, който възстанови живота ти. И в този момент ти си казваш, по-добре да не го предавам. По-добре да не го наранявам. Връщам се там, където бях. Връщаш се в алкохола, връщаш се в наркотиците, връщаш се в прелюбодейството, връщаш се там, откъдето си започнал. Но нека да ти кажа, знаеш ли кое е най-лошото? Най-лошото е, че някои бяха рибари, други не бяха рибари. И тези, които не бяха рибари, казах, и ние се връщаме. Къде се връщате? Вие не сте рибари. Какво правите с Петър в лодката? Господи. Понякога хората сме много глупави, нали? Един тръг ви казва, аз съм обезсърчен. От тази църква не става нищо. Не мога повече да се моля. Знаете ли, няма нужда вече да правим това или да правим. Просто стигам. И другите казват, да, така е. Кой те излъга? Ти поне, който не си пил, не си пушил, не си прелюбодействал, не си лъгал, поне ти не отивай заедно с Петър. Остани на мястото си. Не се подхлъзни по това, което се подхлъзна от другия. Понеже има вероятност Бог да избави другия. А ти... И като се разсъмваше вече Исус, застана на брега на учениците, не разбраха, че е Исус. Исус им каза, деца, имате ли нещо за ядене? Отговориха му, нямаме. А той им каза, хвърлете мрежата от дясно на кораба и ще намерите. И така те хвърлиха. И не можаха вече да я привлекат поради многото риби. Тогава онзи ученик, когато Исус обичаше, т.е. Йоан, каза на Петър, Господ е! А Симон Петър, като чу, че бил Господ, препаса връхната си дреха, защото беше гол. Знаете ли кои хора стоят чисто голи? Той беше гол! Той изпадна, вие не знаете състоянието на Петър. Той изпадна в дълбока депресия. И се хвърли в езерото. И другите ученици дойдоха с лодката, защото не бяха далеч от сушата. Нека да ви кажа, Петър беше най-смелият от всичките. През целият му живот. Когато имаше буря, помните ли, в лодката, Исус ходи по водата и те се страхуват и казват, призрак е! Какво ще правим? Не стига, че буря и призрак. И някой казва, май това е Исус, това е май учителят. Исус стои и казва, ела. Но той не каза, Петре, ела. Той каза, ела. И само Петър изстъпи върху водата. Знаете ли какво означава това? За мен това означава, че колкото и провалено мислене да имаше Петър, Исус виждаше нещо друго в него. И
като излязаха на сушата, видяха сложена жерава и на нея сложена риба и хляб. Исусе! И им каза, донесете от рибите, които сега ловихте. Симон Петър се качи на лодката и извлече мрежата на сушата, пълна със седри, 153 на брой. И макар да бяха толкова, мрежата не се изкъса. Исус им каза, елате да закусите. И никой от учениците не смееше да го попита, ти кой си? Понеже знаеха, че е Господ. Исус дойде, взе хляба и им даде и също и рибата. Това беше вече трети път, как Исус им се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А като закусиха, чуйте, Исус каза на Симон Петър: Симон Йонов, забелязвате ли, че не го нарича Петър? Любиш ли ме повече, отколкото тези? Каза му, да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му каза, храни агънцата ми. Храни агънцата ми. Пак му показва втори път, Симон Йонов, и любиш ли ме? Каза му, да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Вътре в сърцето му петелът от някъде пак. Библията така, че беше рано сутринта. Петелът кукурига и той казва на Исус, обичам те, обаче вътре в него. Исус му каза трети път, Симон Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи за това, че трети път му каза, обичаш ли ме? И му каза, Господи, ти всичко знаеш. Ти познаваш, че те обичам. Исус каза, храни овцете ми. Храни овцете ми. Проваленият Петър, Исус го възстанови. И знаете ли какво се случи? Същият Петър. Библията казва, когато се събраха в горницата на Петдесятница, Библията казва, че имаше много хора. Много хора! Но само той единствен Петър се изправи и каза, братя, знаете ли какво е това? Знаете ли, когато Исус отиваше към кръста, Библията казва, че на едно място Исус вече не можеше да носи кръста си. И Библията казва, че той падна, защото той не можеше да умре на пътя, трябваше да умре на дърво, Библията казва. Така е, иначе не може да понесе греховете ни. Библията казва, че от някъде мина един човек на име Симон Киринееца. Помните ли? Аз съм сигурен, че Петър знаеше за това. Случайно ли този човек се казваше Симон? Толкова обвинение в сърцето на Петър. Той си каза, аз трябваше да бъда този, който носи кръста на Исус. Аз трябваше да му помогна поне да откара кръста си до Голгота. Те намериха друг Симон. Знаете ли в тази история как завършва? Историята завършва последния начин. Исус му каза нещо, което Исус му каза, Петре, искате ли да го чуете? Това е Йоан 21 глава. Стих. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където си искаше. Но когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опасва и ще те води където не искаш. А това каза, като показа с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. И като рече това му каза пак, следвай ме. Помните ли, че в началото му казва преди време, следваме, сега пак му казва, следваме. Тоест, възстановен си. Може ли да си изправите? Знаете ли какво се случи с Петър по-късно? Знаете ли какво се случи с Йосиф малко по-късно? Библията казва, че Йосиф беше издигнат толкова високо. И Библията казва, ако четете Библията, вие ще видите, че тази дрежка, която беше отнета от него и беше пълна с кръв. Библията казва, че фараонът, когато го издигна, му сложи пръста на ръката и му сложи царска дреха. Лъжата на врагът беше разобличена.
И Библията казва, че когато Яков разбра, Библията казва, че Израел се изправи и каза, аз ще отида и ще видя синът ми, защото това жадуваше душата ми. Цял живот Яков живееше с една лъжа в сърцето си. Но накрая дойде това, което трябваше и му каза, твоят син Йосиф не е мъртъв. Можеш сега да вземеш тази дрежка и да я изхвърлиш. Не ти трябва. Знаете ли, когато хванаха Петър, Петър беше този, който основа църквата. Когато го хванаха и когато казаха, сега трябва да умреш, и Библията казва, че отидаха да го приковат на кръст. И точно тогава, може би пак е пропял някакъв петел. И тогава не е дошла вина в сърцето му. А той каза, знаеш ли, Исус, този път аз съм възстановен. Но знаеш ли нещо? Аз не съм достоен да умра с тази смърт. Обърнете кръста надолу с главата. Знаете ли какво означава това, хора? Петър разбра кой е в Исус. Че не е достоен да бъде негов ученик. Че не заслужава милостта на Исус в живота си. Петър беше готов да даде живота си. Искам да ти кажа тази вечер. Това, което проповядвам, с 3 думи. Ти не си виновен. Не си виновен за това, което се е случило с майка ти. Не си виновен за това, което се е случило с баща ти. Не си виновен за това, че родителите са ти били лоши към теб и са се отнасяли. Не си виновен за това, че брат ти е починал, че сестра ти е починала, че майка ти или баща ти или детето ти е починал. Ти не си виновен! Ти не си виновен! Ти не си виновна за това, че някой е посегнал върху тебе. Ти не си виновна за това, което се е случило в живота ти. Ти не си виновна, че баща ти или майка ти не са се отнесли към тебе както трябва. Ти не си виновна. Искам да ти кажа тази вечер. Не сме виновни. Има един Исус. И това е моят Исус. И аз тази вечер искам да изхвърля всяка една дрежка от живота си, която ме напомня за миналото. Когато виждам тази дрежка и когато петелът пропее, каквото и да означава този петел за мене, аз съм слаб. Но когато виждам Исус, казвам, аз съм силен заради тебе. Понеже Бог е поставил в живота ми призив, Бог е поставил отговорност. Казвам и Бог обича всички, но не се доверява на всички. Помазанието идва само там, където има белези от рани. Запомнете го. Искате помазание? Искате да проповядвате като този или като онзи? Искате да свирите като този, като онзи? Искате да гоните демони? Първо се научете на едно. Да се жертвате. Павел казва, моето тяло е жива жертва пред Господа. Колко от вас са готови да изхвърлят тези дрежки? Знаете ли, сигурен съм, че има спомени в живота ви, които ви държат. И знаете ли, никой, трябва да бъдеш много глупав, когато има едно дърво, което ти пречи. Трябва да бъдеш, чуйте ме, трябва да бъдеш много глупав, да вземеш една ножица и да започнеш да режеш листата му на по едно на дървото и едно по едно клонките. Никой не прави така. Йоан каза, брадвата лежи на корена. Корена, удари корена. Удари корена и ще видиш как дървото рано или късно. Да, като му отрежеш корена, 1, 2, 3 дена, седмица, може би и месец, още ще има зелени листенца. Но рано или късно ще изсъхне и ще умре. Вярвам, че коренът на проблема, коренът на проблемите на някой от вас е, че не сте простили на себе си. Може да затворите очи? Знам, че нямаме време. Може би 5 минутки. Искам да кажеш вътре в себе си, свири, Серафиме, свири. Вдигни клавира.
кажеш на себе си: аз не съм виновен. Не съм виновен. Вражи лукави. Цял живот му обвиняваш. И аз живея с тази мисъл, че аз съм виновен. Искам да ти кажа: ти не си виновен. Тази вина я поне Исус на кръста. Взе я на кръста. Има един виновен, да. Да ви кажа ли кой е виновен? Този мръсен враг. Този мръсен враг. И знаете ли? Исус знае как да връща това, което врагът ви е взел. Исус знае как да връща това, което врагът ви е взел. Исус знае как да връща това, което врагът ви е взел. Yes. Толкова години, може би 2-3 години, вашият пастор Георги ме нарича брат ми. Аз никога не съм го наричал брат ми. Но вчера се роди болка в мене за него. И Бог ми каза: ти също си мечтал за брат. Ти не си загубил брат, но си мечтал. Днеска пастор Георги, може би за пръв път те наричам брат.